Еком Титани, здравейте! Нов канал, стара тема, e-commerce, стара, ама актуална. А за какво ще говорим в канала? Всякакви въпроси, свързани с e-commerce, въпроси, които вълнуват вас, въпроси, които аз получавам ежедневно и от търговци, с които си говоря, и от клиенти, за проблеми. Много ми се иска да си говорим за проблеми. Проблеми от всякакъв вид, свързани с e-commerce. Без значение дали е за начинаещи търговци, дали е за напреднали, дали е за такива, които са стартирали преди известно време, но проблеми. Колкото повече си говорим за проблеми, толкова повече решения ще имаме, толкова повече полезни практики ще научим, толкова повече неща ще можете да приложите и колкото повече казуси имате и те бъдат решени, толкова по-добри резултати ще имате. Ще видим колко хора ще са склонни да споделят за проблемите си, но това предстои да го разберем. В канала ще каним гости, с които ще си говорим за e-commerce. Целта е те да споделят от опита си, да почерпим достатъчно добри примери, неща, които можем да приложим на практика, неща, които да са полезни за вас. Хубаво е да сте активни, да задавате повече въпроси, колкото повече хора се включат в канала и колкото повече хора се съберем и сме активни, толкова по-добре, защото много повече информация ще съберем и съдържанието ще е максимално полезно за всички. Така че накратко, много въпроси свързани с e-commerce, гости, с които ще си говорим за e-commerce, много проблеми и решения, много въпроси, които идват от вас, различни теми, които смятам за актуални, тъй като на ежедневна база се занимавам с електронна търговия и за клиенти, и за проекти, в които аз съм въвлечен пряко. Така че със сигурност имам много неща, които да споделим във времето и които могат да са полезни на някой от вас. Как възникна идеята за Еком Титани? Всичко започна вече може би преди около година и малко на едно от изданията на Digital for Plovdiv, една от конференциите, които са със сигурност важните, които трябва да посетите всяка година, свързани с дигитален маркетинг и e-commerce. Не тази година, а миналата на изданието на Digital for Plovdiv направихме за първи път дискусия на тема Еком Титани, така се казваше, така я кръстихме, поканихме 4 човека, с които да говорим за електронна търговия. Всъщност в края на тази дискусия възникна идеята за такъв канал и за такъв тип съдържание, в което всъщност да каним гости и да си говорим повече за e-commerce, защото просто се оказа, че на хората им е интересно и независимо, че дискусията беше в края на събитието, повечето гости останаха до самия край и задаваха и още въпроси. Естествено, прескочихме времето. Останалите въпроси, ако успеем да се организираме, може да направим един бърз подкаст Еком Титаните 2 и да го пуснем. Вие бихте ли слушали такова нещо? Супер, добре. Тази година се случи същото, буквално преди около седмица завърши и след предното издание т.е. тази годишното издание на Digital for Plovdiv. Бяха ни отредили 40 минути, изкарахме около час и нещо, като гостите, които бяха на Digital for Plovdiv тази година, продължаваха да задават въпроси и си казах, че вече наистина е време да не го отлагаме повече и да стартираме с този канал. Така че това са Еком Титани. Надявам се наистина да се съберем доста хора, които да участваме активно в съдържанието, което се създава, то да е полезно на много други хора и в крайна сметка всеки един от вас, който се интересува от e-commerce, занимава се с онлайн търговия, има онлайн бизнес, просто да прилага все повече неща и да постига все по-добри резултати. Следващия епизод ще бъде във връзка с 5 въпроса, които останаха неотговорени от последната дискусия на Digital for Plovdiv. Ще се постарая да ви отговоря на тях, а след това имаме и още теми, така че абонирайте се за канала. Това още не съм свикнал да го казвам. Абонирайте се, натиснете камбанката, каквото е необходимо направете, за да може да сте в час и да знаете всъщност кога излиза нов епизод и да следите всичко ново в канала. Благодаря ви и до скоро!